Здравейте! В следващото пето упражнение по дисциплината устойчивост на електроенергийните системи, където ще анализираме статичната устойчивост на нерегулируема едномашинна ЕС без отчитане на електромагнитните преходни процеси. Обикновено това е абсолютно най-простият пример, с който започва всяка книга по устойчивост, и в големи детайли този проблем е анализиран в лекционният материал в съответните глави 5 и 6, така че предварително трябва да се запознаете с теорията и след което да преминете към решаване на задачата и анализиране, за да има максимална полза от нея. В упражнение номер 5 се решават две задачки. Задача номер 1 и задача номер 2. Те са по същество едни и същи, но с тази разлика, че в задача номер 1 активното съпротивление на мрежата, която ние изчислихме в упражнение номер 4, не се отчита. Т.е. съпротивлението е нулево на електропреносната връзка, а в задача 2 това съпротивление се приема, че е равно на 30% от реактансът на преносната връзка. Но нека преди да преминем към втора, да решим първо първата задачка. Като за начало, тук имаме аналогични корекционни коефициенти КД и КТ, които са равни помежду си. Отново в цифричката N слагаме последните две цифри от факултетният номер, а номерът на групата може да приемете, че е първа за всички от вас. С тези корекционни коефициенти се коригират стойността на коефициента на демпфиране на турбината, който е посочен ето тук, минус 0,75 относителни единици. Коригира се и инерционната време константа на синхронният агрегат, която е дадена в четвърто упражнение, от края в табличката. Ето тук. Тези 11 секунди трябва да ги преизчислите с този корекционен коефициент. За първата задача директно използваме онзи установен режим и онези електродвижещи напрежения и ъгли, които сме пресметнали вече в четвърто упражнение. С тези известни данни, плюс ново коригираните данни като DT и TJ, започваме да пресмятаме формулите, дадени на втората страница в следната последователност. Първо пресмятаме XD сумарно, което всъщност ние го имаме от четвърто упражнение. Второ, сумарното съпротивление на електропреносната връзка в задачка първа, това приемаме, че е 0. С R сумарно и XD сумарно пресмятаме Z сумарно. С тях също така пресмятаме и ъгъл алфа между генераторът и системата, който после резултат слагаме ето тук, за да можем да пресметнем този коефициент DR. Това е петата стъпка. В шеста стъпка пресмятаме синхронизиращият коефициент C. Пресмятаме и коефициента D. Пресмятаме и ето тази време константа тау йод. След като сме пресметнали всички тези коефициенти, необходими ни за да съставим характеристичният полином, който е даден ето тук, можем да решим неговите корени, т.е. намираме корените на характеристичния полином, по които ще съдим за устойчивостта при малки смущения на разглежданият едномашинен агрегат, т.е. на разглежданата едномашинна ЕС. Самите корени са двойка комплексно спрегнати, като това е тяхната реална част, гама е имагинерната им част. Съответно алфата показва какъв е декрементът на затихване, а гама представлява собствената честота на колебанията. Така. Алфа се пресмята
като отношение е минус коефициента d върху 2 пъти тау йод, а гама се пресмята корен квадратен от c върху тау йод минус алфа на квадрат, където алфа е тази реална част. Тук се слага. Това е собствената честота на колебанията. Преценка за устойчивостта на генераторът се прави по стойността на ъгъл алфа. Необходимото и достатъчно условие за устойчивост при малки смущения е стойността на алфа да бъде отрицателна. Тоест, системата е устойчива, ако алфа е по-малко от 0. Ако алфа се получи по-голямо от 0, означава, че генераторът няма да бъде устойчив при малки смущения. Гама, т.е. имагинерната част, показва честотата, с която ще се колебае роторът при възникване на някакъв вид смущение. С това приключва задача номер 1 от петото упражнение. Нека да преминем към задачка номер 2. Задача номер 2 по същество е абсолютно същата като първата задача. С тази разлика обаче, че се изисква да отчитаме и активното съпротивление на електропреносната връзка. Това означава, че ние трябва да се върнем в упражнение номер 4, още от неговото начало. И тук, където приехме, че RTW е равно на 0, трябва да изтрием тази 0 и да напишем, че RTW е равно на 0,3 пъти преизчислената ви стойност на XTW. С това си смятате нова стойност на ZTW, при която вече ще имате ненулева реална част. И се връщате на указанията, които дадах в предното упражнение. Намирате си собствените взаимни проводимости, изчислявате ги и в експоненциална форма, т.е. тя една е само проводимостта, която трябва да изчислите. Просто всички собствени взаимни проводимости в тази най-проста схема са равни помежду си, заради това правим само една сметка. Ъгъл алфа пресмятате, обърнете внимание, че тъй като вече имаме реална част в ZTW, тогава ъгъл пси няма да бъде минус 90, ами ще бъде, например, около минус 80 градуса, например. Тогава ъгъл алфа ще бъде различен от 0 градуса. Чрез ъгловата характеристика на активната мощност пресмятате нова стойност на ъгъл θ U, пресмятате ново Q на генераторът и с ново известните вече θ на генератора и Q на генератора, плюс от преди известните PG и UG, те са съответно една относителна единица напрежение, мисля, че беше. Не, дадени са в табличката. Напрежението на генератора този път е 1,02. Обърнете внимание, не е единица. С ето тези си пресмятате чрез упражнение трето съответните електродвижещи напрежения и ъгли на генератора. Ето с тези формули. Припомням, трябва отново да пресметнете еко 0, θ G0 и с това θ G0 да пресметнете θ 0. Пресмятате ED над E0', вътрешният ъгъл θ G0', който да заместите тук, за да получите и θ 0'. Тези неща са ви необходими, за да можете да се върнете в упражнение 5 и да приключите решението на задача номер 2, преминавайки отново през същата последователност, както тук съм я написал с цифрички. Единствената разлика вече ще бъде в това, че ето това съпротивление няма да бъде 0, а ще бъде равно на 0,3 пъти стойността на XT W. И съответно оттам нататък се изисква от вас да преизчислите това, съответно и корените с техните реални и имагинерни части.
Накрая на упражнението трябва да направите съпоставка как отчитането на активното съпротивление на електропреносната връзка повлия върху декрементът на затихване и върху собствената честота на колебание на агрегата. В случай, че вашият генератор се получи с отрицателна реална част, т.е. той е устойчив, тогава бихте могли да изчислите и коефициент на запаса по апериодична устойчивост от съответните ъглови характеристики. Това е от мен, колеги. Пожелавам ви приятна работа!